Искаме да се поговорим за доверието. Хората възприемаме околния свят чрез сетивата си. Информацията от тях натрупваме в спомени и опит. На базата на спомените и опита ние вземем решения за това какво е истина, какво не и как би бил изхода от определени действия. Имаме доверие, според мен, когато делегираме тая дейност на трета страна. Или, казано по-сложно, аутсорсваме верификационния процес по определение на истината. В началото доверие имаме на нашите родители. Те ни учат за обикалящия свят, учат ни как да оцеляваме в него и ние им вярваме, поне до определено време. След това доверие имаме в учителите, които ни преподават по-сложно знание. Ние приемаме това знание към момента като 100% чиста монета. Вярваме на книгите, написани от доверени авторитети. Вярваме на докторите и то до такава степен, че им позволяваме да не взимат от кръвта, да ни бъркат къде ли не, да ни правят операции, да ни дават химически субстанции, които ние поглъщаме без да се замисляме какво има в тях. Дали случайно езикът на медицината латинският е един език, който малцина говорят? Вярваме на политиците, които ни обещават какво ли не, а изпълняват след време какво ли. Вярваме на банките, които твърдят, че се грижат за нашия интерес и пари. Вярваме на Фейсбук, че не споделят нашите данни с трети лица и фирми. Вярваме на онлайн търговците, че ще доставят стоките, които сме си поръчали на време. Вярваме на Уикипедия, че информацията, която представят, е абсолютната историческа истина. Аз вярвам на жена ми, че ще бъде с мен завинаги. Някой има ли някакви съмнения в нашия модел за доверие? Аз имам, това искам и да ви покажа, че на хората на 100% не може да се вярва и има технологични решения, които могат да ни помогнат да решим някои от проблемите си за доверие. Както знаете, политиците не винаги изпълняват обещанията си, понякога банките фалират, а собствениците им бягат в Сърбия с парите. Фейсбук споделя данните ни с трети лица и фирми. Понякога информацията в интернет не е абсолютно достоверна, историята се пренаписва. Нъждам и вярвам. Там няма драма. Има ли някакви варианти да решим тия проблеми с доверието? Смятам, че е възможно да изградим свят, в който корупцията да бъде до някаква степен елиминирана, историята да не се пренаписва и да бъде, може би, по-добро място за живеене, използвайки технологии и наука. Технологията и науката, която смятам да ви покажа като решение, се нарича криптография. Или като наука, както е по-правилно да се нарича, криптология. Криптографията се базира почти 100% на математиката. Математиката е една сложна наука. За нея като имплементация на криптографията няма да говоря много, защото да не се разваляме настроението от сутринта. Но за по-заинтересованите ще кажа, че се базира криптографията на теория на числата, аритметика, модулна аритметика, алгебра и така нататък. Математиката, всички знаем, че е универсален език на Вселената и респективно на Бог. Това означава, че чрез криптографията истината се гарантира от най-високото ниво. Нека да разгледаме примери за това как можем да използваме тая наука за решаване на реални проблеми. Първият пример, който ще ви дам, е за защита на авторски права. Да речем, че сме създали някакво гениално литературно произведение, което искаме да защитим за вечни времена, да се знае, че ние сме му автора, кога сме го направили и така нататък. В миналото това би станало като напишем някакъв ръкопис, подпишем го с нашия оригинален подпис. Аз нямам, между другото, два еднакви подписа, не мога да докарам, но древните хора са можели. След това, в бъдещето, някакъв графолог, базирайки се на други наши произведения, би могъл да сравни почерка и да заключи, че това е писано от един същ човек и той точно е автора на това нещо. В съвремето, когато хората не могат да пишат на ръка вече, го пишат на компютър това нещо и го публикуват в някаква медия, достоверна,
онлайн вестник или хартиен вестник и така нататък, това е някакво доказателство за авторство. Могат и да го регистрират в Държавна агенция за защита на авторските права. Сега това е сложен процес, скъп и проверката е относително сложна. Аз ще ви представя един вариант технологичен за решение чрез хеширане и блокчейн. Хеширането е, от тук нататък, между другото, следват малко такива по-математически неща, надявам се да не се оплашите. Хеширането, хеш функцията е такава функция, която взима някакъв огромен обем от данни, примерно файл, видео, картинки, каквото било, и го смачква до едно определено число, което число от него не може да се достигне до оригиналните данни. Особеността на тази хеш функция е, че тя е детерминистична, т.е. при определен вход, при определена картинка, винаги се генерира точно едно и също число. Също тя е еднопосочна, както казах, от едни данни, като се стигне до числото, обратно не може да се стигне пак до данните. И третото е, че е равномерно разпределена, в смисъл, всяко една възможно число, което може да се получи, е абсолютно равновероятно с всички останали. Базирайки се на тая функция, можем да вземем нашето литературно произведение, да го смачкаме и да получим едно число, което лесно може да публикуваме в онлайн медиа или вестник, и в бъдеще някой, ако иска да провери дали наистина това литературно произведение е наше или кога точно е било публикувано, може да изключи тая хеш функция и да сравни неговото число с публикуваното число. Сега това по принцип е окей. С този проблем, че медиите или уебсайтовете, където го публикуваме, пак са централизирани. Т.е. някой има контрол върху тях, някой може да ги спре, да ги блокира, да ги промени. Този проблем се решава чрез блокчейн. Блокчейн е, напоследък се говори доста за него, това е технологията, която поддържа криптовалутите, като биткоин, например. Тя има някои много силни страни и извън криптовалутите, като технология. Това е, че тя съществува едновременно като база данни на милиони компютри по света, което я прави почти невъзможно за спиране, за манипулации. Също така нещо записано в този блокчейн не може да бъде променено. То остава завинаги. По този начин, комбинирайки тези две технологии, можем да изчислим хеш функция върху нашето творение, да го запишем това число в блокчейн, и то завинаги да се остане там, докато съществува този блокчейн, т.е. докато има хора, които поддържат в целия свят една такава система, което е доста сигурно според мен. Сега, това беше относително само за загравка като приложение. Следващото е по-интересно и става въпрос за договори. Правните договори в нашия живот определят някакви взаимоотношения между физически и юридически лица. Те се пишат от адвокати, заверяват се от нотариуси и се гарантират от съдебната система. Има пробойни, тук там се случват, нали, в тази верига, няма да давам примери, господар Нефера дава достатъчно. Ще ви покажа едно решение, което отново се базира на блокчейн, което е много, много интересно и силно. Това са умните договори, smart contracts. Това са същите. Те имат същата функция като правните договори, но са написани като компютърна програма. Разликата е, че се пишат от програмист, а не от адвокат, заверяват се с цифров подпис, а не от нотариус, и се гарантират от милионите компютри, които поддържат блокчейн мрежата, а не от съдебната система. Умните договори могат да се използват за много неща, за дефиниране на парични трансфери, взаимоотношения. Аз ще ви покажа приложение, което е за умна собственост, smart property. Чрез договор, умен договор, може да се дефинира собствеността върху някакво, върху нещо. Аз ще ви дам пример за автомобил. Има такава разработена концепция от големи компании. Автомобила се асоциира и се дефинира с криптографски адрес, който се записва в този блокчейн, както и неговия собственик също се записва в блокчейн, за да може всеки да провери кой е собственика. Самото отключване на автомобила става чрез криптографски алгоритми, базирани на публични частни ключове, където само собственика на тези криптографски ключове може да отключи автомобила, да го запали и да го кара съответно. Ако реши той да го продава, това може да стане чрез една escrow транзакция, която е базирана на криптовалута, и
става също в блокчейн, веднага се записва новия собственик в, в блокчейна и съответно само той вече оттам нататък може да го управлява този автомобил. Освен тези данни, може да се записват също и километража на автомобила, т.е. преключваме с връщането на километрите. Друго приложение на криптографията е при личните данни. Големите провайдери на облачни услуги, Facebook, Google, Amazon и други, постоянно облъчват с оферти да качваме всичките си снимки, файлове в клауд. Да, това е удобно, имаме достъп от всичките си устройства до тях, но дали е сигурно? По принцип, те криптират тези данни при тях. Не хакер, ако ги достъпи, не може да ги види реално, но те държат ключовете за отключване на тези данни. Тоест, те биха могли да ги използват за рекламна цел, биха могли да ги дават на властите, биха могли администраторите на тези компании да гледат голите ви снимки за забавление. Има решение на тези проблеми, но за да го видим, трябва да проверим преди това една криптография, която е много популярна, казва се криптография базирана на публични и частни ключове. Тя е толкова популярна, че постоянно имаме достъп до нея, от мобилни комуникации, отключване на автомобили, тегляне пари от банкомат, навсякъде се използва. Идеята при нея е, че сигурността се гарантира от два ключа – публичен и частен. Публичния раздаваме на всички, за да кодират някаква информация и да ни я пращат, с частния само ние може да я декодираме. Може да се го представите, като имам един отворен катинар и ключ за него. Катинара го раздаваме на свободно на хората, ключа си го пазим. Някой, ако иска да ни прати съобщение, слага го в сандъча, заключва го с катинара, праща ни го, само ние може да го отключим от там нататък и липък някой човек с голям чук. Затова сигурността се гарантира точно от сигурността на катинара или в случая от криптографията, която е зад този алгоритъм. За да контролираме данните си и да сме сигурни, че няма някой да може да ги достъпи, ние трябва да притежаваме тези ключове, които заключват тези данни и ги отключват съответно. Това става чрез end-to-end кодиране и криптиране, където след като си направим селфи, примерно, ние трябва да го кодираме само на нашето устройство, а не да го даваме на клауда и тогава да се кодира. След като е кодиран, чак тогава го записваме в някакъв клауд и оттам вече самия клауд и неговите служители нямат достъп до него, защото нямат ключовете. Ако някой наш приятел иска да вземе тези данни, ние може да споделим ключовете с него само и само той да може да вземе данните и да ги декодира. Това е доста сигурно решение, но данните ни отново седят на някакво централно място, някакъв дейта център физически, до който хората имат достъп, които работят там или властите и така нататък. Пак, намесвайки блокчейн технологията, има още по-сигурни варианти, където и съхранението на тези данни може да бъде дистрибутирано на милиони компютри. Така нареченото дистрибутирано съхранение на данни, където нашите файлове се накъсват на малки парченца, кодират се при нас, качват се на случайни компютри в цялата мрежа, които компютри, между другото, печелят пари от това, че се споделят някакво място на техните харддискове. И по този начин само ние имаме достъп до там, защото само ние знаем на кои компютри те файлове са пръснати и дори много-много силно правителство не може, да кажем лесно, да достъпи до тая информация. Следващата криптография, която искам да ви покажа, е една много нова. Това е последната, всъщност, която ще ви кажа, но е много интересна. Нарича се пълна хомоморфна криптография. Тя има следната функция. Позволява да криптираме някакви данни, да ги дадем на някаква трета страна, която обикновено е някаква несигурна, т.е. нямаме доверие в нея, тази страна да извърши някакви изчисления, сложни върху тези данни и да не върне резултата, който ние да декодираме и да получим същия резултат, какъвто би бил, ако те не бяха кодирани изобщо. Това има приложение в, да кажем, в медицината, при болниците. Ако имаме болница, която обработва информацията на хиляди пациенти, тази информация се води така доста лична. Болницата има интерес да обработва тази информация за статистически цели, фармацевтичните компании имат интерес от нея, също алгоритми, които се обучават, т.е. изкуствен интелект. Но болницата, тя не е дейта център, тя има ролята да лекува, не да изчислява. Затова би било логично тя да даде тези данни на някоя голяма компания, която ги обработва. Тези данни обаче са защитени от различни закони, дори този, който влиза следващия месец, GDPR.
и не е, но дори законово е трудно това нещо да се случи. Чрез тази хомоморфна криптография е възможно болницата да даде на една голяма компания криптирани данни, те да направят сумата и сложни изчисления върху тях, да ги върнат, болницата да получи резултатите, които иска, запазвайки на 100% анонимността на хората и на данните, които дава. Горд съм, че има и българско участие в разработката на този вид криптография. Мария Георгиева, която е криптограф, работи върху него на световно ниво в различни научни екипи. Мисля, че с тези примери се надявам поне да съм ви показал, че е възможно чрез криптография и този вид наука да достигнем до един свят, където истината да се гарантира без човешка намеса, да елиминираме корупцията, може би и престъпността до някаква степен. Намесвайки изкуственият интелект, който може да контролира тези процеси, може да си представим, че това е добре, но в един момент със сигурност ще стигне и до малко изключване на контрола на хората върху света и върху живота им, което може и да не е чак толкова добре. Дали ще стигнем до сценарии като при Терминатор и Матрицата, предстои да разберем. Благодаря.